Значи, много газ дава, задното го почва да буксува и ме фърга. А па така, с малко газ излизам перфектно. Добре! Аз и тук тръгнах и направо, не знам как го изхванах. Ти видя ли как фръкна мотора? Тук тръгнах, той като се удари, само фръкна въздуха, дум ми допусна тук. То не мога да разбереш, че има такъв вертикал. Ага. И аз нали тук тръгнах. Те. Какво ще прави? Той тук отскочи. Да, толкова газ. И то такова. И то се завърти. Помощ ли искате? Да възпървим малко настрани. Идем, чакай да хапнем. Голгинки. Да. Лаша ти я дам.